Добре дошли в iTernity, мулти-AI агентът, който мисли и действа. В свят, в който милиони хора скачат от един AI инструмент към друг, iTernity обединява всичко в едно мощно изживяване. Един интелигентен интерфейс, един разговор, един по-умен начин да свършите нещата. Това е повече от поредния чатбот. Това е следващата еволюция в приложимостта на AI, свързва водещи AI модели, бъдещи услуги за пътуване и действия в електронната търговия в една безпроблемна система, създадена за реални резултати. Пазарът на изкуствения интелект вече не е зараждащ се, той избухва. Милиарди хора вече са взаимодействали с генеративен AI. Стотици милиони използват AI инструменти всеки ден, а пазарът вече е достигнал изключителен мащаб. Но въпреки тази масова употреба, един основен проблем остава нерешен. Повечето AI все още спират до разговора. Може да отговаря, може да предлага, но често не може наистина да завърши задачата. Точно тази пропаст между говоренето и действието е мястото, където iTernity се намесва. Днешните потребители на AI се сблъскват с разочароваща реалност. Те са принудени да жонглират с множество платформи, множество влизания, множество ограничения и множество противоречиви отговори. Един инструмент пише по-добре, друг разсъждава по-добре, трети търси по-добре, а някъде по средата се губи време, контекстът се прекъсва и доверието започва да изчезва. Няма единен източник на истина, а само фрагментирани работни процеси и непоследователни резултати. iTernity е създаден, за да сложи край на този хаос и да замени сложността с едно обединено AI изживяване. Нека направим проблема още по-практичен. Много потребители плащат за няколко премиум AI абонамента едновременно, често харчайки по 100 евро или повече всеки месец, само за да имат достъп до най-добрите модели. iTernity променя това уравнение. Вместо да плащате отделно за различни системи, получавате достъп до обединено мулти-AI изживяване само за 21 евро на месец плюс ДДС. Това означава по-умен достъп, по-малко превключване, по-малко разхищение и потенциално значителни спестявания още от първия месец. iTernity не се опитва да имитира пазара. Тя създава нова категория в него. Уникалната й позиция идва от интелигентната комбинация на маршрутизиране на модели, пресечена валидация и изпълнение на бъдещи действия. Платформата не разчита само на един AI агент. Тя маршрутизира заявката интелигентно, проверява изходите по-внимателно и създава по-надежден резултат. В същото време моментът на пазара е изключителен. Крайните клиенти и компаниите активно търсят по-опростено, по-надежно и по-икономично AI решение. iTernity работи в 3 мощни стъпки. Първо, тя насочва вашето запитване към AI модела, който е най-подходящ за задачата. Второ, тя валидира отговора чрез пресечена проверка на отговорите за по-голяма последователност и точност. Трето, и тук визията става още по-голяма, тя ще изпълнява действия, включително резервации на пътувания и покупки директно от разговора. С едно изречение, iTernity е мета-агент, който обединява най-доброто от AI чрез един прост, интелигентен чат интерфейс. Силата на iTernity се крие в неговата структура на функциите. Мулти-AI маршрутизирането използва силните страни на различни модели, вместо да принуждава всяка заявка да минава през един и същ енджин. Консенсусът и валидацията пресечено проверяват отговорите, за да намалят халюцинациите и да повишат увереността. Умните профили научават вашите предпочитания с времето, от бюджет и стил до дестинации и лични приоритети. А прозрачните избори ви показват защо е направена дадена препоръка. Това създава нещо рядко срещано в AI, не само удобство, но и яснота и доверие. Тук iTernity започва да се усеща наистина различно. Той комбинира интелигентно маршрутизиране на модели с уникален слой за консенсусна валидация. 2 мощни системи, които работят заедно, за да осигурят по-умни и по-надежни резултати. А това е само началото.
От второто тримесечие на 2026 година нататък, iTernity е създаден да премине отвъд отговорите към действията, като безпроблемно помага на потребителите да резервират хотели, да запазват полети, да намират продукти и да подготвят онлайн покупки при най-добрите възможни условия. Това не е просто AI асистенция. Това е AI, който става оперативен. iTernity дава на потребителите истинско конкурентно предимство. Той обединява водещи AI системи като ChatGPT, Grok, Claude, Gemini и други в една платформа, превръщайки разпокъсаната интелигентност в едно координирано изживяване. Неговият слой за валидация е създаден да намали значително халюцинациите и грешните отговори, което означава по-добри решения и повече увереност при ежедневна употреба. А когато комбинирате това с един прост абонамент от 21 евро плюс ДДС на месец, стойността става безспорна. По-ниски разходи, по-малко объркване и по-точна AI поддръжка на едно място. Традиционният подход е скъп, фрагментиран и неефективен. Множество абонаменти, множество табла за управление, непоследователни резултати, сложни работни процеси. iTernity заменя всичко това с една по-изчистена алтернатива. Един абонамент, достъп до водещи AI системи, по-умни отговори и по-бързи решения. Това е разликата между управлението на кутия с инструменти, пълна с несвързани части, и използването на една интегрирана интелигентна система, създадена да работи за вас. По-просто, по-умно, по-бързо. Това е начинът на iTernity. Ето го обещанието в най-простата му форма. Един абонамент, множество водещи AI модели. Само за 21 евро на месец плюс ДДС iTernity може да замени отделни абонаменти, които често възлизат на 80 до 150 евро или повече. Той автоматично насочва въпроса ви към най-добрия модел, валидира резултатите, за да намали халюцинациите, и отваря врата към бъдещи функции за действия като резервации и покупки директно от чата. Това не е просто по-умен AI абонамент. Това е по-интелигентен начин да работите, да вземате решения и да се движите в дигиталния свят. Бъдещето на AI няма да принадлежи на потребителя с най-много отворени табове. То ще принадлежи на потребителя с най-умната система. iTernity ви дава едно табло за водещите AI модели, по-умни отговори чрез валидация и по-бързи резултати чрез интелигентно насочване. Всичко това в едно унифицирано изживяване. С цена от 21 евро плюс ДДС на месец решението е просто мощно и практично. Спрете да плащате за множество инструменти. Започнете да спестявате. Започнете да надграждате начина, по който използвате AI. Вземете своя Multi-AI абонамент още днес чрез сертифициран партньор на iTernity и направете крачка към следващото поколение интелигентна помощ.